Ако търсите имот за покупка, какво ще кажете за това каре? Предлагаме къща на калканна жилищна сграда с собствен двор и не едно, а цели 2 паркоместа включени в цената. Къщата има следното разпределение. Голямо входно антре, което е подходящо за вграден гардероб, спалня с място обособено за дрешник, баня с тоалетна и дневна с кухненски бокс, както е типичното за новото строителство. От нея имаме достъп до двор, който е самостоятелен за къщата, с площ от 115 квадратни метра и Q-образна форма. От този двор имаме достъп до двете паркоместа, за които споменахме по-рано. На второ ниво къщата има голяма родителска спалня с собствен санитарен възел и една малка тераса, която е подходяща за простиране. А самият имот се намира в непосредствена близост до новоизградения парк Възраждане, 3 минути пешеходно разстояние.